настоявам, обръщам се към жителите на град Казанлък с призив да бъдат по-добри. Благодаря, София Ясенова. И номер 13, Искра Митова. Благодаря ви. Наистина ви благодаря. You should have known I love you, though I'll never say it too much. Maybe you did to get me. Maybe I'll never know what I done. Now I'm lost in the distance. You look at me like a stranger. That's how it looks right now to me. There's a fire inside me. It means I'll fight for the things that are worth it. If you Да ги аплодираме още веднъж. Какво друго ни става? Благодаря ви, момичета. Много сте красиви, а сега нова, за да вземат мястото на трона си. Заповядайте. За мен е привилегия и удоволствие да ви поздравя с добре дошли на този спектакъл-конкурс за избор и коронясване на царица Роза, с който всъщност започват традиционния ежегоден фестивал на розата, 111-ти фестивал на розата в Казанлък. От край време Казанлък се слави с маслодайната роза, розовото масло и красивите, интелигентни и не на последно място много практични жени. И тази вечер, мисля, че всички ние тук се убедихме, че традицията, поне по отношение на последното на красивите интелигентни жени, се спазва. Тя съществува. Използвам случая да поздравя тези прекрасни момичета за коража, който са събрали да се явят пред нас, да преодолеят някои еснавски предразсъдъци и да ни представят с своята освободеност, с сценичното си майсторство, физическата и духовна красота. И мисля, че всеки от нас е оценил това. Тази вечер слагаме началото на 111-те празници на розата в Казанлък. Уважаеми госпожици, всяка една от вас, както вече разбрахте, заслужава да носи короната. И короната не е тежка, но е истинска, защото вие ще бъдете нашите посланнички за цялата година по целия свят. Ние всички разбрахме, че вие обичате Казанлък. Ние също обичаме Казанлък, творим за него. Казанлък е хубав град. Казанлък ще става все по-красив и по-добро място за живеене. Обичайте, уважаеми съграждани, нашия роден Казанлък. Посветете му се и тогава ние ще го предадем на поколенията такъв, какъвто го наследихме. Пълен с емоция, пълен с настроение. Честити празници! Честити 111 празници на розата Казанлък! Подгасничка Петя Иванова.
Казанлъкът ще постави... Уважаеми съграждани, обичам Казанлък. Уважаеми съграждани, обичам Казанлък. Ще нося завинаги в сърцето си оказаната висока чест. Ще нося винаги в сърцето си оказаната висока чест. Да бъда ваша царица. Да бъда ваша царица. Ще пазя надеждите ви да живеем в сърцето на Розовата долина. Ще пазя надеждите ви да живеем в сърцето на Розовата долина. Ще работя за смелите планове на хората тук Ще работя за смелите планове на хората тук и за доброто на утрешния ден. и за доброто на утрешния ден. Кълна се с надежда, любов и вяра. Кълна се с надежда, любов и вяра. Да работя за нашето по-красиво бъдеще. Да работя за нашето по-красиво бъдеще. Заклех се. Заклех се. Царица Роза. На 111-я празник на Розата, царица Роза, чиято едногодишна власт ще разказва продължението на приказката за Казанлък, Розата и хората от Казанлък. Аплодисменти! Скала спектакъла, който видяхте, започва официално и поредните 111 празници в долината на Розата. Благодарим на всички, които имаха заслуга за това приказно начало на празниците, на спонсорите,